Хора, здравейте, приятели! В днешния клип ще ви покажа 4 факта за кенгурото. Първи факт. Кенгурото е двуутробно животно, което живее в Австралия. Женските двуутробни животни имат торбички в корема, в която отглеждат малките си, докато те пораснат достатъчно, за да оцеляват сами. Втори факт. Когато кенгурото се роди, малкото кенгуру е дълго само 2 см. То пропълзява направо в торбичката на майка си по път, който тя облизва върху кожината си. След като достигне торбата, малкото кенгуру сучи от млечните жлези на майката и остава вътре, докато порасне достатъчно, за да се грижи само за себе си. И само преди да продължим с трети факт за кенгурото, искам да ви напомня, много може да се абонирате, защото, както в миналото видео казах, искам канала да се разрасне много. Съществуват 56 вида кенгуру. Повечето живеят на земята, но някои живеят и по дърветата. И последен, четвърти факт. Кенгурото скача великолепно. То отскача с помощта на мощните си задни крака и използва дългата си опашка, за да пази равновесие. Кенгурото може да прескочи над 10 метра с един скок. И смятам тук да приключа клипа. Да, клиповете стават малко кратки, но колкото факти са написани, толкова ще бъдат. Така че абонирайте се, лайквайте, споделяйте, за да се развие канала. От мен до скоро!